ние скъпи приятели, днес съм ви подготвила една сутрешна йога практика, зареждаща, която ще направи деня ви прекрасен. Сядаме на петите си, дишваме и издишвайки се навреждаме напред за детска поза. Ставаме на колене. Ръцете са на нивото на раменете. Коленете са на нивото на таза. Дишваме корема по тъва надолу, погледа нагоре. При издишване заобляме гърба и се опитваме да докоснем с стъпа гръбначния си стълб. Дишваме. Вдишваме. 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 И издишвайки се спускаме в купи полус. Ставаме така. Задишваме в бейби кобра. Задишваме. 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 Вдишваме и издишваме в куче гледащо надолу и спускаме в поза делфин. Оставаме така за няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Спускаме се отново на колене. Тягаме лява ръка и десен крак. Спускаме ръката и повдигаме десния крак нагоре. Вдишваме и издишваме напред. Вдишваме. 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 Вдишваме нагоре. И издишвайки спускаме крака надолу. И оставаме в куче гледащо надолу. Преминаваме в планк. Висок планк. Осморка, докосваме хода с 8 части на нашето тяло. Вдишваме куче гледащо нагоре. Издишваме куче гледащо надолу. Спускаме отново. Правим същото повторение, само че с левия крак и дясната ръка. Пускаме ръката, вдигаме крака нагоре, вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишвайки спускаме отново крака, започва гледащо надолу, дишането ни е нормално. Thank you.
завъртаме надясно и прехвърляме крака. Много висок планк. Супер страничен. Висок планк. Дишваме. Дишваме осморка. Дишваме куче гледащо нагоре. Издишваме куче гледащо надолу. И прехвърляме десни край и дясна ръка. Оставаме така в позата. Слагаме ръце при гърдите. Спускаме дясната ръка. Погледът е насочен към лявата пирка нагоре. И сега изнасяме лявата ръка напред. И погледът е насочен към нея. Бавничко се изправяме и разтваряме хубаво краката. Довеждаме се напред, кой колкото може. Опираме глава в пода. Бавничко се изправяме и хващаме глезените. Бавно се изправяме и ставаме бълбоин, бълбоин 2. Идаме в началото на постелката. Дишваме и издишвайки правим щъркел. Дишането ни е нормално. Ставаме така за няколко вдишвания и издишвания. Сега отново преминаваме в планк. Осморка. Вдишваме куче гледащо нагоре. Издишваме куче гледащо надолу. Дишваме и сега поставяме левия крак до лявата ръка. Отцепят гърдите. Спускаме лявата ръка до левия крак и повдигаме дясната, погледа насочен от нея. Изнасяме напред, продължаваме да следим ръката си. Спускаме и отново разтваряме широко крака. Навеждаме главата колкото можем. Можем да опрем главата от по-дебна, ако не оставяме в положението, което ни е комфортно. Връщаме краката. Глезени сърце. Бавничко се изправяме. И отново преминаваме в двой. Две. Штъркел. Висок планк. Задържане в планк. Осморка. Дишваме куче гледащо нагоре.
Издишваме, като гледаш го надолу. Отново планк. Усморка. Куче гледащо нагоре. Издишваме, куче гледащо надолу. И заставаме на колене. Отново коленете са на нивото на таза. Ръцете на нивото на раменете. Издишваме с лявата ръка. Поглеждаме към нея и издишвайки промушваме между дясната. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Оставяме ръката и сменяме посоката. Вдишваме сега с дясната ръка. И издишвайки подпъхваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме нагоре. И издишваме подпъхвайки ръката. Оставаме в коленен седеш. Вдишваме и издишвайки се навеждаме за детска поза. Правим няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Бавничко се повдигаме с вдишване. Сядаме с кръстосани крака. Вдишваме, потягаме ръце нагоре. И издишвайки, спускаме ръце.